Защото е официален понеделник днеска. Пичове, кажете му да ме приеме, спамете в чата. Значи, разбираме ли се, ако над... сега ще го покажа. А ако има над 50 човека, където пише да ме вземеш, ме взимаш, окей? Ама трябва да се гласят и другите. Кои? Те са съгласни. Гледай, погледни. Погледни какво става. Гледай. Нямаш избор, разбираш ли? Ще намерим. Той къде е нашия? Айде взимай ме, гледай, пишат в чата да ме взимаш. Айде, моля се. Вземи ме в отдела и докато се върнеш съм заместник шеф, ще го управляваме двамата. Виж? Това брутална идея. А? Ще те затворя сега и трябва да говоря с другите. Ще се звънна след 20 минути примерно. Добре, айде 20 минути чакам. Айде. Това каза след 20 минути се обажда да вземе решение. Yes! Има напредък. Мръсно да бой в чата. Мръсно.